Много ми здравейте! Много ми се прииска да кажа моето мнение по въпроса за това какво се случи с полицая в Русе. Полицията е призвана да защитава хората. Хората ще я уважават тогава, когато тя наистина изпълнява своето призвание. Само факта, че това е институция, държавна институция, само по себе си няма как да спечели уважението на хората. Когато полицията наистина е институция, към която хората се обръщат, знаят, че в случай на нужда те са там, те ще им помогнат, когато има резултат от тяхната намеса, когато те наистина закрилят нас, обикновените хора, от всякакъв вид престъпления, кражби, измами. И ние това го усещаме всеки ден. Когато ни се наложи да опреме до тях, дори бихме могли да се обърнем към тях и да им кажем, ето там има едни, примерно, невъзпитани или някакви хора, които се държат неадекватно. Може ли да ни помогнете да преминеме през, примерно, тъмния подлез, който е мръсен и тъмен и не се знае по какъв начин в момента кой има там и как изглежда, и те с удоволствие ни съдействат, с готовност се отзовават на нашите молби. Тогава ние ще гледаме на тях като на защитници, като хора, които ни обгрижват и на които ние може да разчитаме и които винаги са там за нас, каквато е тяхната роля. Тогава, когато обаче те са срещу нас, примерно на протести, когато си позволяват превишаване на правата, или когато бият нашите деца в районното, в случая в Хасково, 18 годишните деца или дори по-малки, бяха с загасени цигари в ръцете си, с счупени ръка или крак след намеса на полицията, за това, че са изразили волята си и недоволството си и са разказали за схемите, в които биват принуждавани млади хора да бъдат упоявани, да са принуждавани да бъдат заснети и да има онлайн насилие, приложено върху тях. Те са обявени за някакви нарушители на обществения ред, вкарани в полицейското, и всички други са виновни. Как да ги припознаеме ние като наши защитници? Напротив, ние ги припознаваме като хора, които са изпратени срещу нас, платени с парите от нас, да работят срещу нас, да ни тормозят, да ни рекетират, да не защитават нашите интереси, а да изпълняват поръчки на тези, които са им увеличили заплатите толкова много. Аз нямам нищо против, не само те, всички други да взимат двойни и тройни заплати, но на тях специално им увеличена заплатата, за да могат те да се разправят с нас, обикновените хора. За да може ние да правиме това, което властимащите смятат, че на тях им е удобно, и ги използват като един вид инструмент, за да може да им се случат техните планове. Това е полицията в момента. И за това хората не ги припознават като защитници, не ги припознават като институция, не им се доверяват, не им вярват, точно обратното. Не ги харесват за това, че се държат по начина, по който се държат. Не ги харесват, че има 3 пъти по-високи заплати, отколкото другите. Не ги харесват за това, че са много повече, отколкото другите, защото полицията всяка година им се увеличава и бройката, и заплатите. И много от тях са получават и пенсии, и заплати. И ние виждаме какво е тяхното отношение към всички нас. Грубо, нагло, нарочно. Това е резултата. Те не са част от народа. Те са против народа и са платени с парите на народа. Затова това, което им се случва, е най-естественото нещо, израз на народния гняв. И много бях изненадана да чуя позицията на министър Даниел Митов, който каза много да внимава народа, как се държи, защото те няма да допуснат подобно нещо и колко ще бъдат наказани всеки, който си помисли да не уважава народната полиция и какви неща страшни ще се случат. Той всъщност заплашваше всички нас
да внимаваме и включително и политиците за това как се изразяваме, какво говориме, защо го говориме, защото иначе мерките ще ли да бъдат още по-строги, още по-крути мерки да се вземат и ние да си правиме сметката. Това бяха откровени заплахи. Един вид, каквото е било до сега е било, очевидно не е било достатъчно силно, достатъчно нагло, достатъчно агресивно тяхното поведение към нас. От сега натам щяло да стане много по-страшно. И ние още повече да внимаваме. Господа полицаи, вашата роля е да защитавате нас. Ние ви плащаме заплатите, за да защитавате нас. И ние сме хората, които сме ви избрали. Ние сме вашите началници. Както и политиците, и министрите, и цялата изпълнителна власт е там, за да служи на народа. Включително и законодателната власт. Това е огромното неразбиране и противоречие на това, което се случва. Когато в една компания един ръководител назначи служител, той му е шеф, той го е назначил, той му плаща заплатите. В България всичките, законодателната власт, ние в Народното събрание, плюс изпълнителната власт, плюс всички държавни служби, са назначени от нас, избрани от нас народа и получават заплатите си от нас. Тоест, ние сме ръководителите, те са изпълнителите и те са там, за да защитават нас. Така че, много ви моля, влезте си в ролята, осъзнайте се и разберете защо сте там и каква е вашата роля. И я изпълнявайте, защото иначе ще бъдете сменени с такива, които ще го направят това нещо, така както всяка една компания, всеки, който не си гледа работата, за която е назначен, бива уволнен. Това ще ви се случи на вас по един или друг начин. И с този министър или с който и да е било друг министър, това няма никакво значение. Народа е шефа в тази държава. Народа решава. Народа не може да бъде потискан с никакви средства. Народа има всичките права на собственик на тази земя и на нейните служители, които са избрани, за да изпълняват неговата воля. За това става въпрос. За това, господин Митов, не ни заплашвайте нас, обикновените хора, и не ни казвайте как трябва да се държиме към институциите. Уважението се печели чрез дела всеки ден на терен. И тогава то се получава по естествен начин. И това не се отнася само за МВР, отнася се за всякакъв вид други държавнически позиции и за всякакви политически лидери и въобще в живота. Уважение, доверие, респект по правила не се получава. Научете го това.